вие сте с канала на Ляв прав. Днес съм гост в залата в Велико Търново, Мистер Юниверс. Като Пламен ще направи една кръгова тренировка за нас. С нас също е Мартин Иванов. Знаете, Марто е шампион на България в категория до 71 кг в олимпийският бокс. Непобеден професионален боксер и с две думи една абсолютна машина. Сега Пламката ще ни обясни точно каква тренировка ще направим. Пламка, какви упражнения ще използваме днес? Ще направим 11 упражнения. Ще ги работим на станции в тая посока. Всяко упражнение го изпълняваме 30 секунди. Почиваме 10 секунди и продължаваме към следващото. Първото упражнение, започваме от тук, ще сте по един човек, ние сме по двойки. Първото упражнение с пръчката, пускаме дясно, пускаме ляво, пускаме хубаво десния крак долу, после левия долу. Трябва да има по-голямо темпо, да не става по-бавно. Отиваме на босо топката, двата крака са на пръсти, ръцете отпред на висок планк и пипаме рамене. Идеята тук на това упражнение, корема и ядрото да е стегнато и да изолираме клатенето. Да. Оп, оп, балансираме, оп. Тоест да се движим минимално тялото. Тоест, тук горе нямаме мърдане в корема, да не е това клатене. Едно, две, едно, две. Стегваме корпуси и газ. Идваме тук, сламбо и скок. Слизаме ляв, десен и пак. Хубаво отваряме горе и пак горе. На двете шапки, ниско-долу на клек заставаме и бутаме ляво-дясно, от клек не сме изправени, ляво-дясно, като гледаме да не събираме бедрата и колената, т.е. пипаме, пак, ниско, бедрата седят, да не става. Да няма как събираме. Да. Супер. Идваме на батъл ропа, двете въжета и правим следното. Пак ляв, десен. Това ще изисква координация. Или, да, или това, или може да направим 15 секунди. Едното, 15 секунди. Okay. Аз не съм правил така с тепър, така че ще е доста интересно. Аз също. Идваме на свинга, малко по-трудно. Една идея, като за боксери. Хващаме долу и долу и стягаме бедрата. Стягаме много бедра, кръст и гръб. Опитваме се горе. Заключваме ръцете. Заключваме ръците. Идеята и да спрем тук... подовката, да тръгне надолу. Да, идеята тук е да не използваме толкова ръцете, а да се фокусираме в тръката и генерираме бедра сила. И гръб. Да. И да спираме подовката. Тоест, тя има един ход нагоре от китките. Ясно. И да спираме. Приятели, ние ще правим с 50 кг подовка, виждате. Вие си намерете какво работи добре за вас. Идваме на стълбичката, стартова позиция. От лакти, дигаме горе, раз, два, стигнем на средата, лицева. Пускаме на лакти, пак. Пак лицева и до там. Ясно. Отиване, връщане. Аз се измори, докато ви покажа, не знам за вас. 15 секунди правим. Отгоре прехвърляме, 15 секунди заобикаляме дъмбел. Отзад прехти, ясно. Ще идваме на халките. Тук пак е разделено упражнението на две. Стегнат корем, стегнат таз. Да не сме така и да дърпаме. Задължително стегнато, раменете назад, гърдите напреде. Фания стартова позиция, дърпаме така. 15 секунди, а после отваряме 15 секунди отзад за задно рамо. Лактите китките стегнати, лактите нагоре, да не става и така, или горе да прибираме и да има люлеене. Стегнат корем, да, да няма, е това, с много клиенти, които го правим, има е това или е това. Стегнато цялото тяло, издърпваме с гърба и пускаме. Идваме на топката, това пак е 50 кг. То съм с кива тежа се разплава да приспава. Да, клякаме, целим горната си. Оп. Тук силата се генерира от бедрата и от краката пак. В смисъл да не клек и да хвърляме. Още от клека. Оп. И клякаме. И клякаме пак. Ставане и стласкане. Да, още при клека. Идваме на любимото ми упражнение. Заставаме на столче. Прав ъгъл получаваме. 15 секунди гири напред.
15 секунди Григор. Изометрично това. Да. Супер. И завършваме. Затова ми е, това ми е подарък от моята група, между другото, за Коледа. Свирката. Седим високо колени. Високо като свирна. И пак. Ясно. Изглежда много интересно упражнението. Силно се надявам да се координираме и направим, така че надейство. 11 упражнения, 30 секунди работа, 10 секунди почивка, нали така? Да, между кръговете. Колко пъти ще го повторим? Три пъти ще го направим, между кръговете почиваме минута, минута. Главно да казва, че ми било много лесно, но ще увеличи времето. Да. И ще намаля почивката. Сега с тия 50 кг работа може и да стане добре. Three, two, one, go!
сега 10 грамов за спорта. А, това е. Целия подол. Още е тук, за това. А, това е скрек. Дишай. 3, 2, 1, go! А, така. Сповай ръцете още. А, тук. Шестка. Лицева не забравя по средата. Оп, супер. Дишай. Светло е наказан. Да. Както бъде. Дръж. Три. Добре. Почнем. Тинко 15. 15. 2, 1, go. Какво гърба. Дай краката малко напред. А, супер. Последно и правим после коленца, не забравяйте. Може да ги изпареш. Боксерът толкова може. Три. 10 секунди, коленца високо и правим бърпи като следва. Айде. Айде, високо. Дръж. Горе. Дишай. Дишай. Halfway there. Дишай. Още малко. 8, 7. 3. 3, 2, 1. Rest. Айде, почуваме. Nice. Чуваме минута и половина. Приятели, това беше първи кръг. За жалост имаме още два. Искривяваме. Опа.
Да се добре. Дишането е от честина. Не е случайно. Защото сме меки. Е така, където винаги си говорим, много е важно да разнообразявате тренировъчния процес. Малко или много, тялото ви се адаптира към определени натоварвания и дори малко да промените, както ти го казвам. Аз съм правил тези упражнения, но не на това време, не си става динамика, и аз променя натоварването и това би довел до положителни адаптационни процеси в тялото ви. Когато е на интервали, извинете, ще прекъсна, когато е на интервали, кислород, доста повече кислород изисква тялото на упражненията. И за 30 секунди мога да направим и 30 повторения, а иначе по принцип правим 10, 12, 15 и с динамика, която не си определя. Тук времето. Имайте предвид, че това зависи от вашата мотивация. Да. Защото има хора, които за 30 секунди правят за 3 повторения. Да, може и 3. Така че, примерно, аз съм един от тях и също така искам да ви кажа, че след първия кръг кръг съм готов да си ходя, но май е време за втори, така че... Марти, ти как се чувстваш? Всичко е ред, искри време, да. Тежко се... Марти, как се чувстваш така? Супер! Което каза за промяната на упражненията. Тук има съвсем малки елементи, които са променени в упражненията, обаче дават доста голяма разлика, когато ги практикуваш и наистина се изморяваме повече, отколкото когато сме сипнали с нашите упражнения. Да се спечелят време с видеото, ама това почваме. It's time again. Аз бях тук. 10. Дишай. Поемай. Въздух. 3, 2, 1. Хайде. Го. След това ние чувам топката. Дай малко пасим. Толкова му рамо. Ще да пикам повече. Тази е 55. Това е тази. Three, two, one, go. Много е гадно. 3, 2, 1, go! Three, two, one, go!
Как се бе, включваме? 3, 2, 1, go! Айде! Да, така снимай, че светло много се скатава. Да види как се снима. Дишай, дишай, още малко. Не е още малко, ама... Светли любимото упражнение. Това беше изи лъгичето. 3, 2, 1, go! Много е важно дишането. Кое му е въздух горе, дишай. Държим до рест, не до 3. 3, 2, 1. Дишей! 5. Мобилността на боксера. 3, 2, 1. Rest. Nice. 3, 2, 1, go. Ще е светло по-малко хватен, по-бавно на утре. Оп, спираш. Оп, спираш, а тук да ме спираш. Марти, още не е. Надолу слез. А, тук. Дигни ръцете горе. Горе, горе. Дръж, дръж, дръж. Добре. Дръж. 5, 4, 3, 2, 1, red. Последно правим. Ще се записвам на децата. На моето, да. 3, 3, 2, 1. Айде, вдигаме. Втори дълг свърши, трети шампион стъпи. Зор. Много зор. Имайте предвид, че Тинко и Марко са професионални спортисти и са доста подготвени, а тренировките ги изкриви и тях. И мен също като един абсолютен терапевт. Светло прокапа вече. Много. Изтекохам водите на дълго. Още час вървя се дни и забърсвам. Удържаш. Удържаш по което било плюс. Тренировката е тежка, на светли на това е бъдъжда. Да. И гадно. Как сте ги е тази моментик сам? Имате още 45 секунди. Дишайте. Поправите дишането. Много благодарим на Пламен за страхотната тренировка. Не се бях изкривявал скоро така, традиционно, да. Много по-различно за нас от стандартните физически натоварвания, които правим и като цяло тренировка, така че ще оставим контакти на Пламен под самото видео в описанието, така че всеки един от вас, който иска да пробва такава тренировка или нещо подобно с него, ще има тази възможност да се свържа с него. Разбира се, аз се възпомням с боксери да ги изцедя максимално. И за любителите не изглеждаме чак така. Няма да оцелете. Не, естествено, той е достатъчно адекватен тренер и опитен да коригира натоварването спрямо вашето физическо състояние. Така че не се притеснявайте. Важното е човек да спортува и да е в залата. Това ще подобри емоционалното ви състояние, както и физическото такова. Така че отделете малко време за себе си. Моята идея е хората да се бъдат полезни в ежедневието със спорта, да се чувстват добре в телата си, не да изглеждат, нали, с големите ръце или някакъв такъв тип. Нали, тяло, да са функционални, да са полезни в ежедневието, да могат да скочат, да качат стъпала, елементарни неща да могат да правят. Не да се задъхат, като трябва да помогнат на майка си, на баба си с
турбите и да качат 10 етажа и да им свърши въздух. То колкото и абсурдно да звучи, това е част от нашето ежедневие, така че думите на плана са много. Пак се опитаха да направят нещо. И ние също имаме опит. Ако искаш... 10. Ако може... 3. 2. 1. Айде! Защото е 50 кг пак да. Снади, да, трябва почти със соса да стигна. Halfway there. Добре, като стигаме 8 кг, с 8-то сте горе. Нека само да се пак. Дишай, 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 карайте ми светло, последно, последно, карайте ми, давай. 3, 2, 1, rest. Браво! Супер! Трябва да ви носим голи за физическата издържливост. 3, 2, 1, go! Значи напускайте се във митис. Че ми е тук. Не скатавайте, че всеки без клуби, така Това нещо вече е поставено под въпрос и то много се разбира. Дишай! Само не дишаме, слава ми сега. 3, 2, 1, rest. Най-силната вече, тачна на тази. 3, 2, 1, rest. Пет, до край. Дръж, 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 дръж. Дръж, Марти.
Press. Приятели, много е важно да тренирате с тренирането. Три, два, неща, сами, да бихте се причинили, аз и бих съм показал. Работете с професионалистимо сфера. Не мобилно предаване. Да. Дишай. Дишай, дръж, дръж. 3, 2, 1, rest. Марти, той се предава така. Всеки един от нас тук иска да спре по някое време. Как казах, това отключава. Спортиста. Айде, висок. Успеха, човек. Дишай. Дръж, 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 високо коляно, високо. Последно го правим. Дишай. Айде пак. Пет, дишай високо, дигай, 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 последно. 3, 2, 1, rest. Браво, момчето. Браво. Най-два. Мерси. Приятели, обикни се. Ти си дам. Една дума са. Ти си дам. Управлено се така, приятели. Само отговорим, че отбършим. Ти си дам. Си изкарал до края. Марто е вирбота. Точно това са думите. Си изкарал до края. Да. А не, че си изкарал до 5-6 секунди и си спрял. Нещо е много важно спрямо. Това, което Маман каза, не е нужно да работите на 100%. Всеки е хубаво да работи спрямо собствения си физически капацитет, но най-важното нещо е да не се спира. Може да работите леко, не се спира. Да дадете възможност на тялото да се адаптира към определеното натоварване. Ако спрете, в момента в който почувствате някакъв дискомфорт, давате на тялото това, от което има нужда, почивка. И съответно то не може да се адаптира към въпроса физическо натоварване. И другото, дали било за моите тренировки, дали било за Тинко тренировки, дали било за бокс, много хора казват, аз трябва да вляза в фитнеса малко да потренирам, че да мога да дойда на твоите тренировки. Няма такова нещо. Тренировка за тренировката. Идваш, почваш, всеки някой е почнал от някъде, начинаеш ли бил, почнал е лека по лека и се свика самото тяло. Точно. Няма тренировка, за да отидеш на дадена тренировка. И нещо друго. Лесно може да следите прогресия, да видите да прогресирате. Както видяхте в Тим, 11 упражнения. Може на едно-две да се приброите бройките. В дадената седмица, просто в следващата седмица се опитайте да направите само повече. И така, лека по лека ще влезете в добра форма, ще дигате вашия капацитет и лесно ще прогресирате. Не се старайте още от началото да гоните приедно нашите бойки, да направите една тренировка, после 2 месеца да не може влезете в залата. Аз искам да ви задам един въпрос и на теб и на Марто, като професионални спортисти, спрямо това, което Пламен каза. Нужно ли е някой да започне да ходи на фитнес, или да бяга, или да тича, или да плува, преди да влезе в спортна зала. Независимо каква е, както ще казва. Независимо дали е зала за функционални тренировки, бокс, плуване, тенис на маса и така. Тинко, ти какво мислиш? Аз мисля, че и на мен често всъщност ми задават този въпрос и ми казват, аз първо ще идам малко в фитнеса, за да дойда да тренирам бокс. Приятели, бокса най-добре се тренира първо с бокс, когато дойдете в залата, вие тренирате с ваше собствено темпо и лека по лека влизате във форма, защото ако тренирате фитнес и дойдете приятели да тренирате моя спорт, пак няма да сте в толкова добра кондиция, която си мислите, няма нужда да тренирате предварително, за да започнете нещо. То е ясен пример е това, което се случи днес на нас. Да. Ето, ние сме хора, които спортуваме доста честно. Виждате как се изкривихме, искам да чуя на Марто мнението. Какво? Трябва ли някой да почне да тренира нещо, ще трябва да дойде в боксовата зала? Не, според мен не е нужно, защото аз преди да почна да тренирам бокс, съм тренирал само баскетбол и... Директно влезе в боксовата зала. Да. Както каза Тимко, са много специфични нещата, така че искаме да чуем още няколко думи от Пламен,
да кажа как сме се представили, дали сме окей спрямо неговата графа за кондиция и така. И какво може да се иска повече от нас? Ние сме много благодарни за тренировката, аз също се натоварих страхотно. Да, мисля, че се справихте супер, само с мобилността мога да поработим малко повече, но да може би от самия спортсмен ще е супер. Надявам се, като не видите някакъв тъмното, да ни се го върнат на вечер. Някоя вечер да затрени. С една кутия бомбони, едно приятно кутия реше, не. Не, но пък поставям вратичка, за да поканим ти да дойде да тръгнеш малко. Със сигурност биш правил, там ще е по-голямо изкривяване, със сигурност. Ще се радваме да си наш гост и още веднъж благодарим за работата. Марти, браво, добре беше. Приятели, това беше тренировката за днес. Ако харесвате такъв тип видеа, искате да направим някаква друга тренировка, моля ударете долу в коментарите какво искате да направим. Споделяйте това видео, последвайте и харесайте видеото също така и ще се видим в следващите клипове.